Здравейте! Добре, ами искаш мощния кок, имаш го. Това са малко. Значи хора, само ще ви кажа едно нещо. Искам да ви кажа. Че Маринелката Смайл е тука! Предадохме те! Няма да го трием! Предадохме я, съжалявам. Вече кока ми е мощен. Добре, чак се малко. Та песен ми се забива в Ама, главата. какво прави? Слагам химията. Ти не слушаш. Не, няма. Ние няма, добре. Не, просто бях тръгнал да казвам няма. Не, няма, няма. Е. Бам, бани. Много мусика. Аре бе, виж моя мега песен кок. Добре, не е песен, ама карай. Така, сега. Добре. Да. Аз съм принцеса с големи очи. Верно ли? Аз съм от Добрич. Аре бе, Маринелке, идвай тука. Няма. Тя не иска, защото как? Сега. Как трябва ми да дадеш и... Ще дам един парасит. Не, чакай, трябва да измислим нещо. Добре, значи сега ще пееме на Justin Bieber Boyfriend. Няма да пеем. Бам, бани. О, сетих коя ще пеем. Съжалявам. Заребявам ги всичките стапаси. Но аз вече също не може да се понася. Дим да ме няма. Или ти ще би. Аз ще битбоксирам, ти пеш. Не, просто си Тук е частта, която трябва да се смееш. Yes, бе. Нека малко да презаредим. Живота ни притиска, трябва да се веселим. Искате ли един отцветен чорап от обувката ми? Да няма. Абе, казах си чорапа са. Ти не можеш да правиш тия други крака. Чакай. Краката са ми дълги, колкото трябва. За да бъдеш индивидуалист. А не просто шрал си не пописи. Парите се въртят. Се правя Шалтера. до вечера. Слушам работа един да ме няма. Сягам багажа. Сега ще я правя по-мощен кръг. Слушам работа един да ме няма. Сягам багажа един да ме няма. Трябва да покажеш как се прави мощен кръг. Хора, имам балони. Yes, бе, как ви буксирам? Аре, Мари, включай се. Айем. Остана. Чакай де. Да презаредим. Не ще те правя клоп. Искам да мина. Слушам работа един да ме няма. Стягам багажа един да ме няма. Слушам телефона си един да ме няма. Вече се ти си време. Слушам работа един да ме няма. Как сте? Дай, дай, ти балони, вече имаш балони.
искам пак да пусна. Пусни тая. Коя? О, yes, бе. Живота ни. Живота ни. Аз! Къде бях аз? Опа, ма искам. Чеса. Да слушам. Не, че. А, Ако спукам, какво стана? Нищо. Как съм хора? I like to be. чеса. Yes! Гледайте хора сега как се пука, бо. Опа, ма няма тикса. Boyfriend. Я. Може балони. Да ти кажа, бе, да ги спукате, защото не ти знаят там. Ама хора, искам да спукам. Дай малко. Чеса. Това фризьор е. Не, тази песен не ме кефи тук. Мисля, не ме пълни. Добре, че съм малко. Това го пусни. 100 100 кила и глобо, виновен. Мощна. Аре бе. Я, Софи, Не, бе, гледай се. Първо ми е. Чак малко. Марти. Дай ми още болни да я ги дай. Искам нямаш да пукам. Искам такова. Опка някаква чалка. Аре бе. Вижте ми мощните. Yes. Вижте ми мощните чорапи. Стига, може ти се. Не. Чигита. За какво ни е чалга? да ме няма. Абе. Чигита. Чикита, чикита. Оф, не ми трябва тази тъпа чалга. Оф, ми това е тъпо. Чак сам. Мари, уредни се. Чекам. Ако какво направи? Добре, добре. Как да се подобря? Опа, верно, чакайте. Много бързо пиеш от сламка, много бързо сваляш през рамка. Дай да видя коришки на сянка, дай да видя коришки на сянка. Крал, че нямаш само познанка и феномен. Осем! Нашата лодка вече се Не ми става мощния тъпко. Не. ще отнесеш чекита, чекита, ми бъдеш ти на бита, на бита. Цялото ти през моята бисквита, да си вече ще си моята. Чекита, чекита, ми бъдеш ти на бита, на бита. Цялото ти през моята бисквита, да си вече ще си моята. Дай да те видя. Сега идвам, ще ви кажа. Сега идвам. Хора, направих балон! Как направи? Как? Какво беше го? Ми сладка музука, А, да. и ще има вътре и вънка. Ще се къса където е тънко, ще се къса където е тънко. Хайде жертвай тъйсто пига, опази ми само едната. Марти, я направи балон. Как? И да се За мен! Как бе? ми бъде Значи е така го опъваш и може да се... Не ми става.
Да, тебе ще се късат така. Я кой ти се пухне балон в устата? Коя песен да пуснеш? Аз ще умра. Мърти. Не става. Ми става ли? Ми не става. И Еш, бе. Не става, Мари! Не става, Мари! Не става! Ни бе! При мен всичко става. Въртме. О, да не дразня вълка. Спря ли видеото, бе? Не, абе, майда. Абе, та Поли седмикваш ли е? Коя Поли? Да, седми. А не ми става балон! Но на мен да! Вече не. Хора, Добре! така се пука балон. Ужасно. Токо! С коя песен да пуснем? Тъпо ми е така. Де, бе, тъпия балон. Аре, вече колко още искаш да правим от видеото? Ай, сега съм си... Аз искам да пусна музика. Кажете някаква песен. Our Radio Friends. Моля, Мелани Фиона. така ли се пише? Не. Ще го направя. Мари, колко силно трябва да... Иначе е така го опъваш. Тая ли е? Не, бе, че тази стара песен. Точно тая е. Аз ужасно. Значи опълно, нали? Е. Ето опълно, хора! Опълно го, вие виждате, гледайте. Колко трябва още? В ми в Вижте момента сега. не ми се лигави. Ние днеска сме сериозни хора. Моето се скъса. Не бе така. Какво? Такова. Добре, стоп.